Уважаема госпожо Председател, уважаеми господин Министър, уважаеми народни представители! Уважаеми господин Министър, годината е 862 година. Тогава е създадена първата българска азбука – глаголицата, от Константин Кирил Философ. Малко по-късно в Преслав, в първата книжовна школа в България, основана от княз Борис I, е създадена кирилицата, наречена така пак в чест на Константин Кирил Философ. 1156 години по-късно, след като българите си имат собствена азбука и творят на нея повече от 11 века, надписите върху униформите на българските държавни служители, като полицаи, пътни полицаи, гранични полицаи, на автомобилите им и така нататък, са само на латиница, на английски, въпреки че Великобритания почти напусна Европейския съюз. След като днес 300 милиона по света пишат на кирилица, в родината на кирилицата, в която живеят 7 милиона българи, надписите върху униформите на български държавни служители, като полицаи, пътни полицаи, гранични полицаи, автомобилите и така нататък, са само на кирилица, на английски. Макар и от 1 януари 2007 година със стъпването на България в Европейския съюз, заедно с латиницата и гръцката азбука, кирилицата е една от трите официални азбуки на общността, днес 11 години по-късно, надписите върху униформите на българските държавни служители, като полицаи, пътни полицаи, гранични полицаи, на автомобилите и така нататък, са само на латиница. Това ме навежда на един въпрос. Въпрос, формулиран по друг повод, разбира се, още преди години от Паисий Хилендарски. О, неразумни юроде, поради що се срамеш да се наречеш българин и не четеш и не говориш на своя език? Та, господин министър, срамим ли се ние българите от своя език и ако не, защо надписите върху униформите на българските държавни служители, като полицаи, пътни полицаи, гранични полицаи, на автомобилите им, на техниката им и така нататък, са само на английски език и на латиница и на английски език? Благодаря ви. Благодаря ви, господин Гьоков. Заповядайте за отговор, уважаеми господин министър. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Гьоков. В администрацията са ми подготвили 3 страници за това време да ви прочета къде всъщност и какви са надписите. Краткият отговор може да бъде само с едно изречение. Няма нито униформа, нито автомобил, нито знаци, където да има само на английски надпис. Навсякъде има и на български. А вие тук дръптахте една реч за кой не се срамува и кой не се срамува от кирилицата. Не знам къде сте ги видяли. Излизайки от министерството, идвах на сам пеш, спрях полицай и го накарах да се обърне. Той сигурно ми гледа или ни слуша, или ще ни чуе до вечера. Трафик палис пише тук, на гърба му пише СДВР, национална полиция, на български. Само тук пише трафик палис на двата ръкава. И аз го проверих, защото като гледам колко категоричен въпрос ви, почнах да се съмнявам. Съвсем накратко ще опитам да ви кажа за различните какво има написано. Основание за издадени има такава министерска заповед, наредба 8121. Тире от 24-ти, да ви кажа датата, август месец 2015 година, за униформеното облекло и работното облекло на служебно ползване в Министерството на вътрешните работи. Там са определени къде се поставят надписи, как се поставят надписи. В тази наредба, съгласно член 3 и 4, е определено, че пагоните, емблемите на облеклото, просто не искам, даже не знам дали да ви го чета цялото. Има едно приложение номер 2, където е изписано, ето, например, награден знак има. На наградния знак, на предната лява част на якето, ризата, половера, линията на гърдите, се поставя правоъгълен сребрист надпис със съответната структура, изписан на два езика, на български и под него на английски. На български, охранителна полиция, пътна полиция, гранична полиция, за всичките да не ги изрежда. Дясно, на английски, security police, traffic police, border police, джандармери, пише тук, migration police, police. Едното и на другото. Същото е автомобили на главна национална полиция. Обърнете внимание, може би не сте видяли. Надписи на вратата пише полиция на български, на преден и заден капак пише полис на латиница или на английски. Същото е с гранична полиция, същото е с собата, лява дясна страна собата, МВР с главни букви абревиатурата, отпред полис, отзад полис, на капак. И последното, което да обърна внимание, което тук са ми написали, зоополицията. И там е така. 25 автомобила вече брандирахме, знаете. Надписи върху лява и дясна страна пише зоополиция на български. На преден и заден капак, зоо, с зет, зоо, полис, полис, на задния капак. Не намирам от това, което са ми приготвили тази справка и от това, което аз проверих, да няма някъде български.
Ако все пак сте видяли, сигурно вие сте народен представител, сигурно за да ме питате, нещо сте видяли такова, гарантирам, че ще го проверя и ще бъде направено и на български, и на английски, разбира се. И за туристите, и основно за българските граждани. Благодаря ви. Благодаря ви, господин министър. Заповядайте, господин Гьоков, за реплика. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър, аз сигурно си смятате, че с въпроса си целя да ви провокирам или някакъв начин да се заяждам. Не е така. На този факт, между другото, ми обърнаха внимание група граждани, които посетиха приемната ми още миналата година. Аз си признавам, че до този момент аз не бях обърнал сериозно внимание на това, но заедно с тях погледнах и аз, както ви казвате, и аз тогава не видях. Сега аз не знам кой сте гледали вие, кой гледам аз, ама има разминаването и което казвате ви и което виждам аз. Ще го проверя наново, не е проблем това. Аз обаче на друго ме наведе мисълта. Не, че е това някакъв съществен проблем за полицията да си върши работата, какъв е надписа на български или на латиница. Но аз се замислях за друго и бавя въпроса от миналата година и сега те ми напомниха пак, между другото, скоро, като идваха да задам въпроса към вас. Но аз си помислях още тогава как бавно и постепенно и подмолно, хайде така ще го нарича, се подменя българската идентичност и ни правят европейци, но европейци в кавички, не в добрия смисъл, а в лошия смисъл европейци. И аз, господин министър, го задавам този въпрос, защото трябва да защитим българския език и българската идентичност. Някъде в интернет срещнах твърдението, че в Русия пишели повече на кирилица, отколкото в България, и се замислях възможно ли е това в родината на кирилицата да някой да ни изпреварва по употреба на нашата писменост. Пак ви казвам, ще проверя това, което ми казвате, още сега на паркинга ще погледна човека, който е. Но самият факт, ето вие ми казвате, аз се фащам за една от това, което прочетахте. С големи букви на предния капак на полицейските коли пише полис, а на страничните врати пише с малки букви полиция българска. И не е нормално. Аз мисля, че като живеем в България, големия надпис трябва да е на български. И ако може тогава за туристите, за всички, аз не знам колко процента от туристите и колко са процента българите в момента, но ще се съглася, ще проверя това, което казвате. Благодаря. Благодаря ви, господин Гьоков. Желаете ли дуплика, господин министър? Очевидно не.